В по-бъдещ мащаб има ли достойна смяна, която се задава в залата? Влизат ли млади хора? Те, че влизат, дали се застояват и успеят ли да ги задържите? Има страхотни атлети, проблема е, че... Само за мен ти прекъсна да слушим за зрителите. Да. Клори Сейн в първи коридор, Пао Тичо във втори, Ярослав Допирчук в трети, Панайотис Корфиатис, не го видях днес, дали ще се появи сега. Остап Франки в пети, Елхени Кантур в шести, Иво Иванов за седми, Владимир Хрищенко в осми, Андриан Георгиев в девети и Дориан Фазекаш в десети коридор. Също интересни имена. Да се довършиш мисълта само за младите хора. Предполагам, че така като гледат им е интересно. Въпросът е дали да успеят да задържат интереса си и вие успявате да ги задържите в залата. Лично ние губим доста млади хора поради причината, че всички навсякъде е така. Чужбина. Точно тази година ще се разделим с най-добрия ни атлет при юношите. Завърши тази година и с октомври го очакваме да замине за Германия да учи там. Там може да продължи да тренирам. Да, ние ще търсим клуб, с който да работи там. Надяваме се да успеем да намерим хора, които ще му връщат внимание. Това е, това е положението. Да. Това се говоря отличен пример. Не само в кросфита, във всички спортове. Както цялата обстановка в страната е такава. Младите търсят избор навънка поради причината, че условията са трудни. Но пък видяхме и тук в тинейджерите. Но това се връща, да. Това е страхотно. Остава просто, че ако го направят с цел да се образоват добре в чужбина и след това да се върнат и да създават нещо качествено. Да, да предадат знанието си. Винаги съм за това. Не мога да кажа къде е по-добре образованието, но факт е, че там имат повече практически занимания в чужбина, което ги учи да се справят по-добре с практиката на работата. Докато тук сме по-теоретично подготвени, отколкото практически в България. Така, видяхме при тинейджерите, това ми беше мисълта, освен Ирик Шабан и едно момче от Пловдив също. Така, да, това е момчето, за което говорих, да. За Германия. И той отскоро мисля, че е тренирано, показан за завидни качества, така поне разбрах от съдиите. Всъщност тренира от година и два месеца с нас, доста добре се справя, но той има и данни за спорта, бързо освоява движенията, има страхотна координация. Направи впечатление на скромен и трудолюбив младеж. Много добро момче, наистина много добро момче. Надявам се, пожелавам успех в Германия, да носи прибори и да се справи добре и там. Със сигурност. Знаем какво е в тази възраст тинейджерите, как ги вълнуват други неща. Ирик Шабан е атлет, който... Той е завършен атлет, макар че е юноша. Няма какво да го коментирам, всички движения са ми изчистени. Единственото, което му трябва е да натрупа години и да влезе в мъжка възраст, просто да стане силен мъж. Защото още е силен юноша. Да, разбрах, че да, извинявай, ще прекъсвам. Ирик Шабан е участвал, мисля, че в Гърция. На Pro Down спечели последния финалния евент. При мъжете говорим. При мъжете, да. При любителите, но въпреки това е похвално за него. 20 и някое място, но... 20 и някое място. От 8... Е страхотен резултат. Да, може би. Светло Гърков стана 9. Това ли е пътя, смисъл, това е при трупаш опит? При... Трупаш опит в чужбина. Там се среща с атлети, трупаш опит. Имаш ноу-хау как се справят атлетите. Комуникацията между атлети и треньори в чужбина е по-голяма. Има какво да се научи от чуждите атлети. Особено в Гърция. В Гърция имат страхотни атлети и са доста силни. Сега виждаме, че и тази серия сега доста... Все по-силни стават момчетата. От тук нататък няма да видим слаби резултати. Въпросът е кой ще бъде по-силен. Тук нататък няма да видим... Ще никой не слеза. Да, вече виждаме, че на 405-та секунда атлети завършват с ходенето на ръце. Което е на 50 секунди да завърши с 20 метра ходене на ръце и 21 набиране до гърди. Поздравление за атлета. Да, това е Иво Иванов от Бургас, между другото. Той също е треньор. Точно и много мой близък приятел. Виждате го на вашите екрани. Винаги е бил добър в гимнастическите движения, а ходенето на ръце и набиранията са абсолютна гимнастика. И както виждаме, няма проблем с начин 70 кг. Не го затрудняват. Чудесно виждаме в страхотно. Добре се справят момчета. Поздравления. Иво за момента е водач. Освен Варна, София и Пловдив, за първи път чухме да споменаваме Бургас. Това означава ли, че там няма силни състезатели? Просто... Има силни състезатели. Имат хубава зала, доста добра зала имат момчетата в Бургас. Базата е добра, да. Базата е страхотна. Колкото съм коментирал с момчетата в Бургас,
трудно изкарват атлети, които се занимават сериозно със спорта. Може би хората, които ходят там и тренират, го правят по-скоро за хоби, отколкото за състезателен спорт. Бойните спортове са много силни, както и варварите. Бойните спортовете, натоварването и подготовката за бойните спортове се доближава до, като функционално натоварване до кросфита. Така че те са доста подготвени като психика и физика за този спорт. Единственото, което трябва при тях да се поработи, е върху мобилност и вече специфични качества, гимнастически, усъвършенстване на технически на всички движения. Виждаме Борис Налбантов с надпис „Атлет на гърба“, който се справя доста добре с нача. Никой не прави няколко повторения, виждате, никой не бърза с нача. Няма, добре си разпределили времето, може би. Никой не би бързал с нача. Предразполага грешки това нещо. Штангата не е лека, както казахме, 70 кг. А как се предпазват от контузии? Днес за наша радост видяхме само една контузия, влезена на една от съседателите. И това беше поради падане, не поради грешка в движение или нещо от натоварване физическо. Контузията беше поради падане, а не поради... Дисторзия на глезена, спомена медицинското лице, което, на... което може би е вадил от утрешната напревара или... Ами, може би да, със сигурност. Според мен да. Не мога да преценя. Виждаме Иво Иванов направи първата си грешка на снача. Може би избързал. А какво не трябва да правят зрителите, които гледат да се постигат, ако да позволиш на егото си да те води в тренировките. Ако тренираш умно и работиш върху техниката и мобилността на ставите си, много трудно се стига до травми. Да, виждам доста от състезателите с тейпове, така че всеки има проблеми, явно някакви болешки. Не, това са си предпазни средства, превентивна мярка от контузии на коленни стави, на хитки. При постоянно натоварване на тези стави е добре да има някакъв сапорт върху тези стави и да ги подкрепиш с нещо. Виждаме, че ходенето на ръце не е никакъв проблем. Да, както казах, никой от атлетите няма проблем с движението. Всичко зависи от това как ще се, разпределили силите в комплекса и колко умора са натрупали в предишните комплекси. Виждаме, Иво Иванов върви доста добре. Много добре, поздравление за Иво. Има нужда от почивка. Ами, още 2 минути и 40 секунди. Имат време да завършат комплекса на момчетата. Въпросът е да видим и ще успеят. Ето, виждаме екипинг на бирането. Не е толкова бързо като изпълнение, но ти дава възможност да правиш повече повторения без да прекъсваш. Ай, след като си натрупал умора е по... и имаш проблем с бътерфлая, иска повече контрол и сила. Поздравления за момчетата. Позабавиха темпото, но сега... Вече се върнаха на ходенето на ръце. Иво Иванов продължава още с набиранията. Сега... Шести коридор. Шести коридор, точно така. Шести коридор е... Елхени Кантур, мисля, че е в Беларус. Не познавам атлета. Или Украина, но те са с такива първи имена, Елхени. Добре. Иво Иванов завърши със ходенето на ръце и ще премине към снаха. Понамали малко темпото, като чирено. Темпото, но все пак им остават минута и 20 секунди. Възможно ли според теб да влезе? Ами да, всичко зависи от това как се справи с 50 кг и колко на умора на трупа. Ако успее да... Колко броя тук са значи? 21 повторение трябва да изпълна. Да след... Не е малко. 21 повторение са доста повторение. С 50 кг. Точно така. Штангата не е тежка, но вече е натрупано... Да. Натрупана доста умора и... Дори да не е тежка, състезателите имат проблем с нея. Както виждаме, правят не повече от 2-3 повторения без да прекъсват. О, виждаме в... Кой коридор е? Четвърти коридор, мисля. Или пети. Штангата не е никакъв проблем за него. В ляво на екраните, четвърти коридор, штангата не е никакъв проблем за него. Много стабилно, да, изпълнява. Да, да, както виждаме, направи много повторения без да пусне. И вече стана тъмно, нямаме добър поглед върху хората от върху списъка, който ни показва кои атлети са.
последни секунди на тази серия. 10 секунди всички атлети справят доста добре, но очевидно пак няма да има завършил комплекса. Ми дадоха всичко от себе си. Все пак... Абсолютно, да. Но това може да ни направи впечатление 35 плюс, т.е. Masters RX. Победителя румънеца в предпоследния комплекс. В предпоследния. Няколко хита преди това. Победи момчетата, които вече два хита побеждава от професионалните атлети. Което е доказателство за това, че възрастта не е чак толкова значима за спорта. Въпросът е подготовката и важно е спорта за дълголетие, но то зависи от доста фактори. Както каза ти, предпазването от контузии, ако правилно всичко се... Методична подготовка, умно трениране. Димитър Ангелов от спортен клуб 13 София сутринта беше мой гост и спомена за това, че много от хората, които наблюдават или влизат в залата за първи път, искат максимално бързо да стигнат ниво и по тази се контузват. Това е абсолютна грешка. Тялото е страшно неподготвено за това, което го очаква. Хубаво е да влезем в залата. Хубаво е, като дори да имате, дори човек да има предварителна подготовка като професионален състезател в друг спорт. Добре е движенията, които изпълнява тук. Първо да ги изчисти като техника, след това да започне да покачва килограмите и повторенията в сериите си, след това да започне да ги комбинира гимнастически с вдигане на тежести, кондиционни и лека по лека да комбинира и да разнообразява тренировката и да добавя трудни елементи и да повишава постепенно килограмите. А повечето състезатели от други спортове имат доста сила и издръжливост натрупана от спорта си и бързат да повишават, да дигат килограмите на штангите или повторенията на гимнастическите движения, без да са изчистили техниката си, което допринася за изкривяване на движенията и оттам вече болести по опорно-двигателния апарат. Било то разкъсвания, разтягания. Което може да се окаже и фатално за края на кариерата. Абсолютно, да. Лошото е, че ни такива бързания могат да доведат наистина на прекъсване на спортната дейност за дълго време, а както казахме, тези хора търсят спорта да продължението на спорта си в години напред и трябва да се работи умно и внимателно. Очакваме следващия хит. Да, предпоследната серия, 21-а. 21-а серия. Нека видим момчетата. Не очаквам и това вече са едни от най-силните атлети. Удоволствие да се наблюдават. Ето ги. Първи коридор Николай Митков, във втори Еди Белхадж, в трети Стефан Стефанов, четвърти Александър Бараковски, пети Ставри Ставрев, но няма да го видим. Няма да го видим, да. Шести Андрей Варнава, в седми Дмитро Михо, осми Герасим Борисов, девети Красимир Димитров и десети Якуб Кобличек. Така съжаляваме наистина за... Но вече разбрахме каква е причината. Наистина не, по-важно е да се възстанови, да, абсолютно. Максимално бързо, да ни представя на подготовката си и да представи високо ниво. И да представи нашето общество в щатите. И надяваме се, като се върне, да научим нещо от него ново. Абсолютно, да. В тази серия RX 21 очакваме ли промяна на тежести или всичко си остава? Не. Комплексът е еднакъв за всички последните две серии, както и следващата. Тежестите са еднакви, бройките са еднакви, движенията са същите. Тук очакванията ти, ще има ли някой да влезе в времето или... Мисля, че има поне 3-4 от момчета, които ще влязат във времето. Доста така нахъсно амбицирано започват, да видим. Както виждате, ходенето на ръце не е никакъв проблем за никой от тях. И Николай Митко ще завърши първи сходенето в първи коридор. Виждаме, че вече състезателите са към следващото движение, набиране до гърди или често барпулъпс. Всички работи страхотно. Темпото е страхотно, както виждате, и техниката на атлетите е доста добра. Да. Никой не бърза, но работят чисто и не прекъсват. Което е в основата на добрите резултати в кросфит. Много хубав тайминг за всичките, да, ето абсолютно. Започна и връщането вече. Поздравления за седми коридор. Много силен ход на ръце.
Белкач. Да. Николай Митков се върна. Чудесно. И вече преминава към снатчовете. Той е но виждаме Белкач прави своите снатчове и то е unbroken. Штангата му е страшно лека. Поздравление за него. Очевидно е хвърлил доста труд. Ето виждаме Борец се опитва да мотивира публиката да подкрепи повече атлетици. Да, заслужават го. Заслужават го, момчетата доста добре се справят, но виждаме, че Белкач не прекъсва с начовете, което ще е пет поставка за много силен резултат. Очертава се като фаворит поне за момента. Определено, да, води с доста повторения. Мисля, че 5 или 6 повторения пред всички други. Ще разберем. Мисля, че вече е към етап на приключване на сначовете си. Седми коридор. Белкач. Почна единички, явно вече е натрупал умора. Да. До него. В 8-ми коридор мисля, че беше Герасим Борисов, колкото мисля, че е. Както виждаме, всички атлети се справят добре. 9-ти коридор, Краси Димитров работи доста добре. Той също е треньор. В първи коридор Николай Митков и той работи върху сначовете и той е треньор. Макар че, макар че е състезател, той е доста млад, още да. Той е на 23 или 4 години, но въпреки това е, развива се добре като атлет и като треньор. Поздравление за него. Надяваме се да от такива хора има нужда нашия спорт. Млади момчета, които имат. Но виждаме, че Белхач вече ходи на ръце и отива към своите набирания. Пусна малко грешка, но успя да запази баланс и ще стигне до набиранията без никакъв проблем. Добро време. Останалите момчета работят върху сначовете. Резултатът е доста силен. Това, което виждаме, прогнозирам резултат от 5.40, 5.50 за комплекса. Максимум до 6 минути да влезе. Мисля, че ще влезе по 6 минути. Много стабилен тук на набиранията. А, всъщност резултатът ще е по 5 минути от това, което виждам. Ако продължи в същото темпо. Ако продължи в същото темпо. Не виждам. Не, може би около 5.30. Да не се изхвърляме в прогнозите. Виждаме, че вече има и други атлети, които ходят на ръце. Да. В втори коридор е състезател. Той присъства на Атина. Николай Митков в първи коридор също е вече към своите набирания. Очевидно се движат един до друг с състезателя във втори коридор. Определено работят доста добре върху набирането си. В горния ляв ъгъл можем да видим Николай Митков и точно така. Ето ги. Николай Митков не разбива набиранията си, което ще доведе до повеждане в и става втори. Точно така. Той ще започва да ходи на ръце. Браво, наистина адмирации за него, как успя една серия да ги... Поздравление. Поздравление за него. А Белхач вече работи върху снаковете си, но вече се вижда дете умората му. Определено е доста уморен. Щом на 50 кг пуска. Има доста време, да. Доста силно темпо е наложил, но пак работи повторения. Без да пуска штангата, което е поздравление за него. Силен състезател, много силен състезател. Но тук, как да повторим, 50 кг са на штангата във втория кръг, но повторенията са 21, не 15. 50, но вече тежат като доста повече, да? Тежат доста, да. Много браво. Спокойно, хладнокръвно. Много спокойно, хубава техника, не бърза, изпълнява хубаво движение с таза, което му подпомага. Николай Митков завършва с ходенето си на ръце в първи коридор и започва с начовете. Но ще разтовари штангата си и започва с начовете. Във втори коридор вече имаме състезател, който да, прави снатчове също. Значи прогнозата ще се окаже вярна. Това е около 5 минути. Виждам, че е вдигната ръката. Още 2 или 3 изхвърляне има да направи. 5 минути, браво. 4.54 за състезател за Белхач. Това е много силен резултат. Много силен резултат. А Николай Митков е готов и започва да прави снатчове на 50 кг в първи коридор. Да, както и ти казвам, поне 3-ма може би ще влязат във времето. То, поне 3-ма, дори 4-ма. Николай Митков не усеща тежестта на штангата в първи коридор, но изостава с 4-5 повторения от състезателя във втори коридор. Но с голяма лекота. Поздравление за него. Той е първи, втори коридор с интереси за момента. Ето Николай Митков ни показва на камерите и втори коридор също. Браво за Николай. Поздравление. Хубава техника, добра работа с таза.
Има още повече от минута, да. В пети коридор. Да, точно в четвърти коридор имаме състезател, който също прави сначове. Да, виждаме, че и Герасим Борисов в 8-ми коридор и Краси Димитров в 9-ти коридор също правят сначове. Поздравление. Много силна серия. Ще има най-силната до момента. Да? До момента най-силната серия ще има поне 5 човека, които ще завършат комплекса. Браво на тях. Виждаме в 4-ти коридор. В 8-ми и 9-ти коридор Герасим Борисов и Краси Димитров работят върху последните си сначове. А Николай Митков. Във втори коридор завърши атлета. В първи коридор Николай Митков има две повторения. Ще успее. За изпълняване. Да. Браво, едно браво. Повторение и около стиска и това ще бъде 6.40. Поздравление за него. Поздравление за Николай Митков. 15 секунди. Нека видим останалите състезатели. Трима да, завършиха вече. Най-силната серия както. Да, да, да. Поздравяйте. Точно така. 6, 5, 4. Поздравление за момчетата. До последно не се пуска. Браво. И още един състезател успя, да. Краси Димитров в 9-ти коридор финишира в комплекса. Браво, почти всички. Браво на момчетата. 4 човека финишираха. Ми остана и още една серия до края на този първи ден. Това би трябвало да са най-силните състезатели. Ми с оглед на това, което показаха сега тези. Очаквам интересни в... Мисля, че в 5-ти коридор е Лука Джукич, сърбина в... 7-ми коридор и хърватина. Това са силни атлети, които се представиха страшно добре на квалификациите. Ето ги участниците в последната серия в днешния първи ден на Варна Троудаун 2019. Последна 22-ра серия Николай Седевчев с първи коридор, Сърдан Степанович във втори, Борис Налбантов в трети, Руслан Склес в четвърти, Лука Джукич в пети, Людовик Осчколи в шести, Мачей Виерзовски в седми, Радослав Иванов в осми, Светослав Гърко в девети и Владимир Битуцки. Битуцки. Владимир Битуцки, да. Обърнете внимание специално на Светослав Гърков и Радослав Димитров в последните две години. Това са най-прогресиращите атлети. Изключвам Ставри Ставрев. И казахме, че и полския създател също го няма тук. Да, Виерзовски го няма. Всъщност Виерзовски е победител от миналогодишното и по-миналогодишното издание на Варна Троудаун. На нашето издание в 2018-та в Пловдив стана втори, Ставри Ставрих успя да го победи. Значи наистина сме на европейско ниво, да не кажа световно. Силни атлети имаме, да. Наистина имаме силни атлети и мисли, че скоро ще изкараме още силни атлети, още силни състезатели, които да представят България на международни събития. А получава ли кросфита помощ от Министерство на младежта и спорта, от организации и социална спонсори? Спорта се крепи изцяло на спонсори, на собствени усилия на зали, треньори и общност около нас и трениращи. А общините дали помагат? Общините помагат като организация на логистика, събитията. Да. Единствено дават ни възможността да правим състезания където. Осигуряваме на места и жена. Осигуряваме. Нали, някои общини подпомагат и с финансова подкрепа. Спорта, али като цяло за събитието говорим, нашата община към място да благодарим. Варна, София, Пловдив, Бургас и ясно, аз съм приятно изненадан от Перник. Перник имат интересно развитие в спорта, имат две зали, което е похвално за тях. В Пловдив имаме две зали, които работим кросфит. Което, али, ако трябва да се поставим нещата, доста добре да се развиват момчетата, но те имат голямо желание, много силно, много силно работят, силни момчета за всичките, изглежда така внушително повечето. Не споменахме нищо за Северозападна България, има ли център там? Видим Монтана? За съжаление не. Враца няма? Единствените така представители от Северна България е Радослав Димитров в момента, той е от Севлиево, но вече живее в Пловдив и тренира там. А Югозапада, освен като слезем по-надолу, Благоевград има ли там? Но още нямаме атлети от Благоевград. Нали, всъщност може и да имаме, но те не тренират в градовете си, а тренират по места. Или са студенти кирето, да, в големите градове и тренират там, или работят и живеят в големите градове и тренират там. Значи има още да се разширява географията? Много, много поема да се развива в спорта като география. Надявам се това да се случи все по-скоро. Нека да видим най-силните атлети. По-важното е според мен, че наистина си повтаряте максимата, стъпка по стъпка, да не се избързва, да не се прескача даден елемент, тъй като всичко трябва да се случи, както
Ами много трябва. Ми се иска да стават лесно и бързо нещата, но за съжаление, за съжаление това е единственият начин да станат сигурно, бавно и методично. Така, готови сме вече за последната серия. Да, старта на последната серия за деня. Така, уважаеми зрители на Bima BX Action TV, надявам се, че това ще бъде, може би, най-очакванията са такива, най-силната. Лично за мен това са най-интересните състезатели. Не подценявам и не искам да обиждам никой от предишните хитове, но това са състезатели, които са много силни на международно ниво. Не само, че хората ми бързо вече говорят. Някои тичат, не ходят на ръце. Обърнете внимание темпото на работата на състезателите. Много са бързи тук. Много са бързи. В трети коридор, в четвърти коридор темпото е безобразно. Въпросът е да не е в началото да е така малко или всеки си. Това са доста опитни състезатели, които могат да се, както виждаме, вижте темпото на хора на ръце. Да. Вижте за какво говорим. Абсолютна техника. Мисля, че това е Хърватина точно така. Джукич. Не, в Джукич е в пети коридор. Хърватина в шести, иначе в седми коридор е това. Седми коридор е, мисля, че украинец или белорусин. Лука Джукич се връща след ховането на ръце и се насочва към това. То, в осми коридор вече работят. Обърнете експлозивността на сначовете на момчетата. Доста силни са. Радослав Иванов е в девети коридор с брадата. В момента го показват в левия край на екрана. Това е състезател, който се представя доста добре последните години и вече единствения състезател, който представи България като професионалист в Атина. Така, друго интересно, може би, зрителите и за мен е интересно. Почти всеки от състезателите има татуировки. Това свързва ли по някакъв начин с кросфит? Абсолютно не. Това си е предпочитание на момчетата. Но да, наистина спорта има доста. В нашия спорт се срещат доста татуирани жени и мъже. Да, видяхме и предамите също има. Да. Не мисля, че има някаква връзка с спорта. Да. Да не е запазена марка, но явно не е. Както знаете, бойните спортове също са много татуирани. И това са такива спортове. Някои от атлетите идват от бойните спортове и вече си на предварително татуировките. Така че... Но наистина тук интензивността е много близвърлена. Интензивността е висока. Обърнете внимание, експлозивността на Радослав Иванов на снатчовете. Но поздравления за седми коридор. Вече минава през третото ховане на ръце. Са минали само 2 минути и 20. Еме, Словака е страшно силен атлет. Обърнете внимание на работата му. Просто не спира никъде. И темпото му е високо. Останалите момчета са на сначовете още, но работят доста добре. Лука Джукич приключи с сначовете, разтоварва се штангата в пети коридор и се подготвя за ховането на ръце. В четвърти коридор до него също приключиха с мачовете. Както виждаме, Радослав Иванов също е приключил тръгна, да. И тръгна да ходи на ръце. Той е втори в последението. Сега обаче една грешка тук. Не... Браво, браво. Умората сигурно вече си казва... По-скоро липса на... Не е голяма грешка. Просто е загубил баланс от бързане. Нищо повече. Е, адреналин няма как да... 50 кг на штангата, никакъв проблем за Словака. Страшно силен атлет. Той е и първи от квалификациите на състезанието. А по принцип Словакия така като нация силна ли са? Не мога да кажа на какво ниво се развити. Традиция нещо? Традиция в спорта още няма реално, защото е изключително нов. Да. Спорта е на 12 години реално. Също от 2002 година съществува кросфита, но като състезателен спорт е от 2008. Значи 12 години вече има. Не можем да говорим за традиции. Не можем да говорим за традиции, но да кажем, че следващите 5-10 години ще се създадат предпоставки и Радослав Иванов завършва с ходенето на ръце. Поздравление за него. Минаме много добре през набиранията. И това ще е едно страхотно представяне за него. Можем да отчетем за Словака, може би под 5 минути. Словака, нямам представа колко време му остават, но е доста напред. Радослав Иванов също много добре. Иванов започна страхотни сначове. Той е един от така доста техничните атлети. Много техничен, да. Много добре работи, скромно момче. Изглежда, че ги прави с лекота, едва ли е толкова леко.
Ами когато имаш техника е леко. Изглежда леко. Дори да ти фижи изглежда леко. Лука Джукич започна с мачовете си, след това като виждаме го в гръб с червената тениска, работи страшно силово, щангата му е много лека очевидно, не е красива техника, но върши работа, а Словака завърши на 1.47, което е първият резултат в комплекса и за състезанието с рицарски атлети. И пак е недоволен от нещо. Е, винаги може и повече. И Радослав Иванов работи добре с Лука Джукич. С Лука Джукич се захванали здраво. Ето Лука Джукич не спира да изхвърля штангата. Радослав Иванов също. А виждаме, че в четвърти коридор пристига и... Но това ще е доста силен резултат. Виждаме с бялата тениска зад Радослав Светослав Гърков и преминал към снатчовете. Поздравление за него. Имаше и операция преди 2 години на коляното, успява да се възстанови и се развива от тогава насам. Виждам, че е последно или препоследно, може би, за Иванов. Лука Джукич също е към края. Лука Джукич завърши втори, веднага след него. Да. Браво. Много силни времена, да. Това са силни резултати. Момчета са достойни за уважение. Лично... Аз мога да кажа, че са изключително подготвени момчета. Ние се състезаваме между нас с идеята да си дигаме нивото. Така, вече сме в последната минута на тази последна 22-ра серия. Една кратка оценка, какво е за този първи състезателен ден на Варна Трал Даун 2019. Имаше критични моменти в началото на деня. Радостно е, че нямаше проблеми сериозни с водата. Доста адреналин. Състезателите се борят сериозно, организацията е добра, няма фрапантни грешки. Какво да очакваме във втория ден утре? Ами във втория ден е един много интересен комплекс следващия ден. Ами има по-малко комплекси като цяло, има един комплекс сутринта, който ще даде два резултата на състезателите. 18 минути на мрап, т.е. максимално голям брой повторения за 18 минути от 4 движения. Първия кръг от комплекса ще се смята за отделен резултат и времето му ще бъде засечено като отделен резултат. А останалото отново ни очакват много интересни моменти. Атрактивни движения, страшно много адреналин. Всеки ще си направи тактиката според днешния ден и очакваме следобедите финалите ще бъдат интересни много. Аз ти благодаря още веднъж за коментара тази вечер на нашия гост коментатор, който се надявам и утре отново да ни помогне с коментара, ако разбира се е свободен. Така, уважаеми зрители на B1B Action TV, надявам се, че сте останали доволни от днешната богата, атрактивна програма от третото международно състезание Варна Трал Даун 2019. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.